последната специална награда на Code Fashion ще бъде за едно наистина модно място, което дори в малкото време, когато имаше карантина, можехме да бъдем в неговата градина. Fashion Place за 2020 година, ресторант Умами. Добър вечер на всички. Това не е естественото ни място. Ние идваме изключително много рядко на такива събития и много рядко сядаме на масата, освен когато не готвим или да опитаме нещо. Благодаря изключително много на нашия приятел Мария Бонева, че ни покани и че ни оказа такава висока чест за изключително трудната година, както за модния бизнес, така и за нашия, за ресторатьорския бизнес. Нямаше да успеем да се справим, ако не сме страхотен екип с главния ни котвач Слави Колев. Заедно премирахме през цялата трудност, заедно ще продължим напред и ви каним, винаги сте добре дошли, както казваме, посрещаме гости и изпращаме приятели. Благодаря ви! Давам думата на човека, който сътворява всички страхотни неща за нас. Благодарим ви много. Мами е Fashion Place за 2020 и смятам, че и за 2021, тъй като виждате как сляхме годините. Какво ново и фешън да очакваме от вас, не само като локация, но и като кухня. Храната вече е мода. Така е, храната вече е мода и изключително... Изключителен ангажимент към нас е да направим не само вкусна, но наистина и привлекателна за окото храната и най-малко казано модна храна, тъй като ние сме посланници на японската кухня и култура в България и храната, която предлагаме, не е типична, не е типична за обикновените хора и за домакинствата. Така че ние изключително много се стараем, много се притеснявам, както виждате. Но... Няма какво да се притеснявате, защото българите много харесваме тази кухня, се оказа, и много харесваме Умами. Няма да ви мъча с повече въпроси, само ми кажете кое е любимото ястие според вас на всички, които посещават Умами. Мисля, че авторските ролки на моя добър приятел и колега Станислав Колев са най-харесвани. Мисля, че именно заради това хората идват при нас в нашия ресторант, в хотел Маринела. Изключително искам много да благодаря на хотела. Те ни помагат страшно много за да сме в беше място. Знаете, че атмосферата и обстановката е изключителна при нас. И още искам, един път искам да благодаря на хотела, че ни подкрепят и ни помагат за да поддържаме това изключително и очарователно рай. И ние много благодарим на хотел Маринела и зала ЕФЕ, благодаря на които тази вечер наградите са факт. Една хубава вечер на вас. Пожелавам и още по-вкусно меню. Благодаря ви много още веднъж на беше от ТВ. Благодаря ви. Благодаря ви и аз.